ще отвори кланчеста. Здравейте хора, аз ви обещах и това е кланчеста. Да започваме. Дали ще спадне Барселона? Или това, което Пет зап. Моля се да има Уизърд. Моля Уизърд. Нищо яко не ми се падна от смоцания. Но пак си доволен, нали? За гордо. Путки. Та ето ми го новия дек. Напишете в коментарите какво мислите и дали мога да сложа нещо от тук. Бърбери. Те са силни. И я вижте какво. Което и аз. След 7 дни ще вкарат някакси тая полшенка има в Clash of Clans, където да, хилва. Тя хилва. Ще пускате хилър, мисля, в Clash Royale. Да. Ама няма да е същия хилър, както в Clash of Clans. Толкова чаках то. Та между другото, Giant Chest ви обещах да го снимам, обаче просто не се сдържах. Спечелих от него зап. Да. Очаквах нещо по-голямо, но зап. Да. Добре, това от мен хора. Всъщност, хайде да изиграем една битка с моята приятелка Shadow Dragon. Искам friendly battle с нея. Сега я чакаме. Тя е до мен, всъщност. Така, сега ще се бием с тая тука. В момента ме бие по главата и ще изчупа носа. И по-добре да се заема. Защото започваме. Така бих я посъветвал да започва вече. Хубаво. На мен много ми дреме. Като казваш no, за мен е yes. Да. Чакай да заредим. Заеби го кмайите, те ще направо ще го размаш. Сега ще пусна още един балон, мисля. Да пусна ли още един балон? Да. Бейби Драган, ма няма с какво. Фар спирит? Не. Фак ю бе, майка ти да е. С това мога да се оправя. Хайде, yes! Това беше всичко от мен, хора. Видяхте как размазвам тази кучка. Така, 1 на 3. Сега тя се приготвя да ме бие. И я моля да спре, защото ще изчупа носа. И това от мен, хора. Ще снимаме другия път на Crown Chest. Чао!